на среща. Само че в моето положение наличието на подобна апаратура би било равносилно на глупост. Далеч съм от намерението да твърдя, че действам с голи ръце и не използвам никаква техника. Казаха ми, че давате стая под наем. Дезинформация. Жалко. Може би става дума за съседната вила. Там дава стая под наем. Знам, но някаква немкиня току-що я взе под носа ми. Бяха ми казали, че тук е пълно със свободни квартири.